Здравейте, приятели! Днес на днешното видео ще направим с стикери и как да превързваме кукла. Аз съм Теди, вие май ме познавате от миналото видео. Ще рисуваме бинт, ще лепим стикери, ще слагаме лепенки. Ето го и бинта, той е мек много. И ще ни трябва също една ножица. Така. И ето е ни куклата, това ни е пациентката. Така. И така. В днешното видео ще направим кукла, която се е счупила крака или ръка. Първо си отрязваме парче. Виждате ли го? Отрязваме си парче. Отрязваме си парченце. Хубаво бинт. И така. Някъде имам лепило. То на мен не ми трябва. Ето. Приятели, може би се ползваме без ножица или нека от другата страна, за да започнем. Нека от тази да се започнем, но не става. Нека да го оставим тук на леглото. Нека просто да го откъсна леко. Ето. Успях. Без никаква помощ. Вие знаете ли аз откъде се научих да превързвам? Защото днеска баба ми превързва се със същия бинт, който сега аз ползвам. Дядо ми, защото дядо ми не си е счупил кръка, просто много го болеше. И той е на 50 години, аз съм само на 6. Баба ми е на 60, а той дядо ми е на... Просто го откъсна. Не може. Това бъртия стана. Нещо не стана. Не се скъса. Проверявам. Не, нищо не се скъса. Само трябва да го клъцна. Най-накрая. И така, започваме да го правим. Разтягаме си това бинта. Слагаме кръка, който е рамен. И превързваме. След това слагаме една лепенка отгоре. Така. И, приятели, сега се връщам да взема още една лепенка. Ще ви трябва само едната половина. Залепили се на ножицата. Този буклук ще го сложи тук. Буклуците ги слагам тук, след мен не трябват. А това ще го сложим на кръка. Ето.
превързахме я, но още не свършихме. Време е за най-забавната част. Стикери и осветяване. Каквото искате може да направите с вашата, ако имате кукли, може да се осветявате и да слагате стикери. Имаме розов и син. Кажете ми в моят канал Розова пеперуда кой цвят повече ти харесва на такива стикери. И също така ще осветяваме. Така, първо да започнем с осветяването. Едната страна ще бъде лилава. И разпръснах си боклуците. Нищо. Айде, тази страна ще е лилава. Нека да направим и така точки. То аз един път паднах и така си направих самичка и си направих картинки. Слагах си стикери. Но ще би трябва да бъде червено. Да не забравим отзад. Нека и да е. Айде, готови сме с тази част. Ще направя да е оранжево малко. Тук не е много запълнено. Ще го направя с оранжево. Стана като са. Моята майка се казва Симона. Ето. И другата страна се е жълта с зелено. С зелено и малко с зелено и малко оранжево. Започваме с по-забавната част. Стикери. Забравих и още нещо. Отзад. Ето и отзад и отпред. Но отпред винаги е по-хубаво. Така, започваме с стикерите. Първото ще бъде с розовия цвят. Розова звездичка. Опа, малко разкъсах. Нищо да е. Оправих се. Нищо не. То пак ще е хубаво. Ще сложа отзад, защото малко се вижда. Нека. Ще сложим много хубава звездичка. Ето тази звездичка ще е още по-хубава, защото е по-голяма. Да сложим отпред. Жъл. И ще започнем пак от жълтата звездичка. И тук. Така. Вие си мислите, че още ще работя. Да, още малко ще поработя. И ей тук, синята част, просто ще бъркаме цветовете. Ей така, сино мече. Нека и да има и розова поничка. Ей тук. И така. Може да направим също така налепим като някакви неща. Налепим като всички цветове ще ги има. Ето е оранжево, лилаво, зелено. Ето готово. Може да сложим едно малко надписче.
едно малко бомбонче, синьо бомбонче. Ето така. Хубаво, тук трябва някакъв стикер. Нека синьото бомбонче да отсасти тук, защото малко се скъса. Нищо. То ще даже сте сложили тук едно розово. Не се залепяват. Нека да натиснем малко, за да се залепят. Приятели, това е в днешното видео. Ако вие нещо сте направили, споделете в моят канал. Чао! Довиждане!